Здравейте, аз съм Татяна Ангелова. На 50 години съм, семейна, с едно дете. Завършила съм Пловдивски университет Паисий Хилендарски със специалност публична администрация, профил митническа администрация. Имам в различни сфери няколко допълнителни специализации, финансов и кредитен анализ, успешни продажби. Автор съм на няколко стихосбирки. Имам опит в сферата на финансите. Много дълго време съм била менеджер продажби, административен директор, ръководител на проект в програма Устой към американска агенция, дъщерната фирма на Société Générale Credit Bull за бързо кредитиране и последните 15 години съм работила като административен директор в CreditS. От 1 година и половина се опитах да превзема и туристическата индустрия, като съм създала собствена фирма, т.е. съм взела правата на франчайзинг на Incruises, най-големи туристически клуб в света и се занимавам и с туризъм, пътешествия, круизи в цял свят. Таня, каква е твоята мисия в живота? Моята мисия в живота, то не е една, може би имам много мисии в живота. Първо да бъда човек, защото това е най-важното нещо. Второ, да надграждам себе си като компетенции, да се науча да изслушвам хората правилно, да помагам на хората и по този начин е идеята да бъда в Има такъв народ, за да чувам хората и да им помогна. А в този ред на мисли, каква е визията ти за Общински съвет Хасково? Смятам, че в Общински съвет Хасково трябва да влезнат млади, опитни хора, които притежават ноу-хауто, хора, които имат различно мислене, хора, които имат опит и хора, които са готови да работят за идеи, да помагат на бизнеса, защото без икономика няма как да имаме и добра община. Ти какво би могла да бъдеш полезна за нашите избиратели? Опита, който съм натрупала през всичките тези години, контактите, които имам, хората ми познават какъв човек съм. Смятам, че с това мога да помогна на нашата община. Политиката е мръсно нещо. Така е. Хората обикновено ще те питат, ти защо се занимаваш с глупости? Да, вече ме питат. Всички хора, които ме познават, бяха много учудени за това мое решение. Но знаете ли, човек трябва да опитва. И надеждата винаги умира последна. Смятам, че всеки глас е важен и това е начина да кажа какво искам, а опита да помогне как да го реализирам. Ако трябва да кажеш с няколко думи, защо хората да гласуват за теб? Хора, гласувайте. Без значение дали ще е за мен. Важен е вашият глас. Защото само когато излезнем всичките и няма да има манипулация, тогава ще бъде реална картинката в България. Благодаря ви. Пак ще живееш в лъжа. Нема такава държава. Пак ще търпиш и до кога. Нема такава държава. Няма смисъл това и последната